Дойте! Кемал, много ти благодаря. Колко яко пиленце да го хапна. Мале, колко вкусно. Я да видим какво си ми приготвил. Мале, още нещо. Мале, колко вкусно. Таблетче. Много яко. Опа, аз чупих го. Я да видя тук какво има. Мале, колко яко. Още пилешко има. Много яко. Нещо ми заседна между зъбите. Виж. Чакай, нещо ми заседна между зъбите. Ето. Имаш ли клечка за зъби? Я да видя. Я да видим сега. Чакай, не иска да излезе. Опа, излезе. Ей го. Това ми излезе от зъбите. Колко гадно парче месо. Чай да отида да си прибера виличката в това да си прибера в хладилника. Чай да хапна едно бомбонче. Тук знам, че има бомбонки. Много е яка тази бомбонка. Вижте, хора, опа! Какво направих аз? Много съм зле. Още ли ще ми готвиш? Елай там при моята къщичка. Ела ти покажа колко яка къщичка. Айде, сготви ми сега. Чакай. Какво ще ми готвиш днес?